да разваляме седенка. Дай да разваляме седенката. Първо да мислиме за числа съкръщени и после... Аз предлагам така. Те повества няма да има след днес време. Да, 3 дни. Ако бъде 2 ден, стига само така. Дали сряда на обяд ще дойде. И да видим дали е възможно да направим в това време някакви експертни разговори. Горе-долу по едно на 4 сметки да направим. Да има, не трябва да се прекъсва. Утре експертни разговори, те ще размонтуват. Така че, уважаеми колеги, нека да продължим нашата работа.